да бъдеш сам, да премериш честно сили с един върховен хищник в среда и на място, където шансовете ви са почти изравнени. Това е мечта и идея, които отдавна се въртат в главата ми. Точно заради това сега съм се отправил към място, което цивилизацията е твърде далеч. Място, на което мога само с една въдица, сам, изправен лице в лице срещу хищника, да премеря сили при сравнително равни условия. Това е една от причините да избера проходилката. Мястото, към което съм се отправил в момента, се намира близо до брега, но е много трудно достъпно както от лодка, така и ходейки пеша. Това е безкрайна поредица от плечини и по-дълбоки места, пясъчни наноси близо до устието на река, които са много трудни за преодоляване както с плавателен съд, така и пеша, примерно с гъщеризон. Затова това ество, да го наречем, тази малка лодка, която съм избрал, е идеалната за постигане на моите цели. С нея мога лесно да се придвижвам от място на място и да достигна риболовните райони, които съм набелязал. В момента започвам вече от първата плечина. Условията в морето са идеални. Има съвсем лек вятър, много малко вълнение, прекрасна видимост във водата, така че надявам се, след като природата ми дава знак и възможност, да имам шанса да ви покажа невероятния риболов, който може да бъде реализиран тук, а именно риболова на трофеи. Рибите тук не са много, не са гъсти, но много от тях са доста големи, а някои буквално с впечатляващи размери. Огромният натиск от риболовци е направил така, че тези огромни риби съдат на места точно като това. Места, на които не могат да бъдат достигнати от риболовците. И от рибарите, разбира се. Това място, на което съм застанал, е точно такова. Така че, надявам се, пак казвам, да имам шанса да ви покажа, да видите с очите си красотата на този риболов, красотата на това да си изправен сам при равни условия срещу достоен противник, без никаква помощ, без намесата на технически средства, без сонарите, без лодките и всичко модерно, което имаме на разположение и което ни е дала цивилизацията. Да го направим така, както са го правили нашите бащи и нашите дядовци. Сами, само с една въдица. Пожелайте ми успех. Дано всичко набелязано се сбъдне. До тук деня преминава в търсене. Наложи се да смена няколко примамки. Рибите не са никак активни. Осветлението е силно, няма вълни, няма вятър. Морето е почти огледално равно. Има съвсем лек ветрец, колкото минимално да накъдри повърхността, което не ми помага много в риболова. Изредих някакви цветове. В интерес на истината, единствените проследявани риби, които видях, са ето на този воблер, който ползваме специално за нощния риболов, вечерно-нощния бих казал. Но явно цветовата комбинация е удачна и за през деня. Само една атака регистрирах на него по светло. Тихо бе, ей! Я по-тихо! Така. Само една комбинация, само една атака регистрирах на него, другото бяха проследявания. Единственото, за което ни помага тази прекрасна осветеност за водата, е да мога да виждам рибите. Буквално на 50-60 метра ги забелязвам от мен. Патките много ме дразнат, да знаете. Ало! Въобще не разбират от дома. Както и да е, борбата продължава. Силно се надявам да не бъде само нощен риболов, както миналия път, а да успея да хвана и някоя хубава риба през деня, за да мога да ви покажа как става това от проходилка, защото миналия път някои колеги ме питаха дали това го ползвам само за да си пренеса багажа. Не, господа, ползвам го и за риболов.
Мястото, на което съм в момента, е доста далеч от брега и изключително трудно би могло да бъде достигнато без такова съоръжение или без лодка. Вижте на какво разстояние от брега се намирам. Тази коса е достъпна само с плуване. По никакъв начин с газене. Иначе не е дълбоко. Дълбочината под мен е, поне на местата, на които лова, е между 50 см и 1,5 м. Но между мен и брега има места, които са по 1,80 м, 1,5 м също така не са достъпни за гъщари зони. И точно заради това реших да взема проходилка. Така че в случая тази проходилка, в която се намирам в момента, ми дава възможност да достигна места, които иначе за един пешак в кавички са тотално недостижими. Но надявам се да бъдете свидетели, пак казвам, как точно се случва и риболова от това устройство. Пожелайте ми успех! В момента съм се позиционирал с една малка котва, закотвил съм проходилката. Това ми дава възможност прецизно да облува района около мен. Подхвърлям точно по ръбовете на косата и върху платото отгоре на самите плечини. Закотвянето ми дава огромно предимство, защото не смущавам абсолютно по никакъв начин покоя на рибите. Аз съм, както се казва, шумо и визуално неутрален. В общи линии е скука. Прекрасна гледка, прекрасен ден, уникални условия в морето, но риболов зиро. Ще използвам времето да ви кажа някои неща за проводката. В общи линии е бавна и ритмична, като от време на време правя леки ускорения, колкото да активирам евентуален интерес от страна на някоя риба, която е засякла примамката. Но като цяло воденето ми е бавно. Широки глайдове, плавно обиране и възможност давам на воблера да прави колкото може по-големи отклонения. Но рибо нет. Задължително трябва да ви обърна внимание на една не толкова дребна, разбира се, подробност. Това са очилата, които всеки от нас би трябвало да ползва. Ако желаете да практикувате спининг риболов с повърхностни примамки, това е изключително важен атрибут за вас. Едни хубави очила ви дават възможност както да виждате под проблясъците на водната повърхност, така и защитават очите ви и ги запазват, за да може целодневно да следите, в продължение на целия ден да следите какво се случва зад вашата примамка, дори срещу слънцето, дори на максимална дистанция. А това за този риболов е изключително важен детайл. Тихо е, ей! Ей! Не разбирате от дума, ей! Преди малко видях огромна риба. Не мога да преценя колко голяма беше, за лефер става въпрос, но според мен е 7-8 кг минимум. След нея вървеше по-скоро до нея, малко назад, една така, да кажем, петица. И двете патрулираха точно по ръба, където съм застанал. Никакъв интерес към примамката ми, просто ги видях и те ме видяха, лекичко така ме заобиколиха с интерес. Дори ми се стори, че голямата така ме гледаше малко, така ме гледаше леко с едното око, съмнително. Защо? Тук що рибата, която видях
видяхме атакува отново, но за съжаление пропусна воблера. Сега ще ни направя едно късо подмятане, за да поднеса отново и се надявам да го вземе. Опа, тръгна, ще го вземе, Yes! Пала го! Страшен кеф, това ти скок! Това е огромна риба, по някакъв начин трябва да се добера до плитката част, за да стъпа на дъното. Не съм сигурен, че с крокодилката ще се оправя бързо и лесно с толкова голяма риба. Дано да успея да стигна до пличината. Страшен кеф! Видях тази риба от много далеч. Видях я благодарение на очилата. Вижте какво става, вижте. Страхотна риба, огромна. Страхотна е. Видях я от много далече, хвърлих и може би на четвъртата атака ме взе. Огромна риба. Вижте за какъв парлак става въпрос. Огромна риба. Трябва да подготвя грипера, ако успея да я хвана. Леле. Трябва да сте много внимателни в такава ситуация. Това са много силни риби. Това са много силни риби, много мощни и трябва да сте сигурни преди да пипате. Сигурно 1 метър. Уникална риба.
Просто искам да видите за какъв парлак става въпрос. Вижте. Уникална риба. Уникална. И страхотно удоволствие ми създаде. Просто от началото до края всичко беше пред очите ми. Видях я, хвърлих и след като и хвърлих, видях как тръгна, засилих и имаше малко stop and go, 2-3 атаки и след това го смачка, жестоко го смачка, жестоко. Вижте за каква риба става въпрос. Чакайте само малко тук да оправим. Вижте за каква риба става въпрос. Плюса на големите риби е, че обикновено се ушиват качествено. Атаката е много злобна. Вижте, тук е буквално през коста. Втората кука, задната е хванала външно за дебелата част на хрилния капак. И новия цвят, естествено. Лова на него и през деня и вечер. Явно това си харесват по момента. Ето. С червено оченце. Ето. Ето. Страхотни емоции през този ден. Пожелавам го на всеки. Ако това, което правя, ви е харесало, щръкнете бутона subscribe, за да се абонирате за канала и да получавате известия, когато кача ново видео. Защото понякога нещата са екстремни, доста интересни и завършват с улова на такава риба. Ето. Желая ви успех! Нека да ви кажа няколко думи вече и на трезво, след като ми поразмина малко адреналина и цялата тая емоция. Трябва да знаете нещо много важно за големите риби. Риби с такъв размер много рядко ходят по две, а най-често са по една. И имат точно определен ареал на обитание, от който пъдат абсолютно всички конкуренти в хранителната им база. Така че, ако се случи на някой от вас да направите това, което правих аз днес, а именно да забележа място, което се върти една голяма риба и да се зареда, образно казано, на посия, знаейки, че тя обикаля този район и неизменно в някакъв момент ще я засека. 2 пъти я виждах. Третия път, който я видях вече и метнах. Първия път се завъртя само след примамката. Второ подаване късо и направих. 3-4 неуспешни атаки и на следващия път го взе безапелационно. Но малко се отплеснах отново, понеже още така ми е прясна емоцията. Това, което исках да ви кажа, помнете го. Ако имате ареал, в който сте забелязали голяма риба, тя неизменно ще минава отново и отново през това място. Така че това, което трябва да правите, е да внимавате, да гледате и да сте готови за удара.